И здравейте, хора! Как сте в момента? Тук съм аз, Борис Димитров, както ме знаете. Съжалявам, че от много отдавна не съм качвал клипчета. И в момента ще играем на Rise of Nations като Китай, China на English. Явно са, може би сте се чудили къде съм бил през тези няколко месеца. Ми бях на училище повечето време. На Коледа също всички. И така нататък. Съжалявам, че от много отдавна не съм както клипчета. Преди няколко минути, може би или един час. Качих ви едно клипче. Качих ви едно старо клипче, което мислех преди година на момче, ама не ми даваше. Защото трябваше малко по-дълго време да го направя, а по-късо време, де. И да. Ако се чудите как се играе Rise of Nations, тази игра се играе като избирате си държава. Проблемът е, че не може всяка една държава. Трябва ви и XP, както може да видите в горния ляв ъгъл. Че не можете точно така сами да го направите това. Трябват ви хора, които да ви помагат. Factions. Може да продавате неща, да купувате неща. След като съм чайна, имам огромен manpower и огромна популация. Ако се чуете какво е manpower, т.е. като войници мога да направя почти 6 милиона войника. Може да купувате ресурси и всякакви неща. Аз първо бих искал да купя като Titanium, защото това е първото нещо, ако си Китай трябва да купиш поне. Първото нещо ще е Titanium. И факт, не знам какво прави. Америка нещо в момента прави, нямам си идея какво е. Може да продавате неща, както аз предпочитам да продавам неща на други държави, като електроники е едно от нещата, защото много пари може да получите от това. Някои от тях може да се продават по 5, други по 2, други по 1 и някои дори не може да продавате на тях. Но винаги гледайте колко правите и колко имате, за да не стане нещо с вас и икономиката ви, после с проблеми с ресурсите и така нататък. В тази игра може да ресърчвате, да си оправяте икономиката, да правите огромни армии, да правите империи, точно като моето любимо е да правя Цинг династията на Китай, Цинг династия, не знам защо точно така се казва, днеска разбрах на български как е. Ох, поправя, ей. Ето. Както видите, тук въобще обявихме война на Монголия. Ох, и. Първото нещо, което бихте искали да направите, да превземете Монголия или Казахстан. Реджек, защото ще ни трябва неговите земи по-късно. Аз бих ви казал и да превземете тези две малки държави за пари, защото ще ви трябват за строене на фабрики.
държави. Бихте искали да имате, например, ресурси, аз бих ви казал... Аз бих ви казал първо да превземете... Как е диме? Ужас. Аз като чайна, първото нещо, което бихте искали да направите, е да превземете Казахстан. Но преди това, според мен, трябва да строите фабрики, да обявите война на Казахстан, после на Монголия, защото ще ви трябват. Казахстан за ресурсите, Монголия, за да направите династията, ако играете още с Китай. Но един с най-големите ви проблеми са Русия и Индия. Ще ви трябва и този остров на име Тайланд, както другите, както държавата се нарича също. Няма. Ще трябва да построите много civilian factories. Да поддържате държавата си за consumer goods. Ако искате от тях, може да продавате 3, 4, 5, 6, 7, 8 сме направили. И много бихте искали да приемете чередове, защото това ще ви помогне с икономиката. Това много ще ви помогне с икономиката ви. Първо, защото като сте в Китай, също трябва да се вдигате стабилитито, защото ако се провалите жестоко в някоя война, например, ето да кажем, това е моето стабилити, 48% и трябва да стигна 53%. Проблемът е, трябва, за да имам това, за да имам по-високо стабилити, ще ми трябва такше, шандол, скай, за да мога да правя някакви пари. И за да government spending-а, за да получавам stability. Бихте искали да имате аланс с мощни и силни държави. Като Германия, тя ще бъде много, тя много ще помогне във Франция. В Европа, ако ще превзимате Русия, не ви трябва цяла Русия, трябва ви ето тази част тук. Ето тази, да кажем. Тази ще ви трябва. За цялата тази зелена част. Зелените неща. Зелените градове ще ви трябват. Те са в момента на Русия. Цъкате Annex City, защото уж така и иначе ще изгубите всичко, което сте взели от самата държава. Цъкайте тук, натиснете right click, за да получите 75% от парите им и тук за 75% от ресурсите им. Тук, за да ви плащат 5 години, 25% от икономиката им ще трябва да ви плащат. Някои от държавите нямат много ресурси, но са добри за пари, защото повечето от тях имат добри и много силни икономики. Но ако имате и ако имате някой, да кажем, в сървъра човек, който играе като Русия, бъдете внимателни, защото могат те да ви нападнат, ако сте взели Казахстан. Защото на тях ще им трябва Казахстан да направят Съветския съюз. Или пък да направите, да кажем, Руската империя. Russian Empire.
знам дали чувате музиката, но ако чувате, тук може да изключите. Не е нужно, например, от тук, от settings, има volume. Аз съм си го сложил на 2. Но тук може да го спрете, е така. Но, ако се чуете как да играете, някой ден ще се... Ще се опитам да направя едно клипче, да обясня как може да играете в тази игра. Ей, Develop City. Може да Consumer Goods според... Оп, електрониките трябва да канснем на теб. На теб. Спирам си в момента някои от трейдовете, защото почвам да губя електроники, защото не произвеждам чак толкова много. Но вие, когато сте Китай, целият сервер ще се страхува от вас в началото, но после, ако има някакви много по-силни от вас, внимавайте. Както може да видите, цъкате си знамето, ето тук, лев клик. Ето тук може да направите, да кажем, империята, династията, каквото е там. Вие ще си изберете държавата. Ето тук цъкате Rankings, за да видите на кое място сте. В момента аз съм на първо. Rankings, т.е. като място, на което да се намираш в играта. Т.е. Да, сванах такова, имах предвид, о боже. Аз бих ви казал да станете алианс с Индия, не с Русия, защото те ще искат Казахстан от вас, както казах преди една минутка някъде там. Джапан? Япония? Добре, няма да питам. Аз бих ви казал на Economic Laws, цъкате тук, например, Taxation Laws, после Government Spending. Аз бих ви казал първите няколко, да кажем, първите 5-10 минути. Не слагайте всичко на максимум, защото ще ви трябват много пари. После, като хората ви искат пари. Ето тук може на Ideologist. Може да се изберете да бъдете комунизъм, демокрация или фашизъм. Може да се изберете, което вие искате. Аз бих ви казал, ако искате, защото ще ви трябва добра икономика също, така че първо бих взел тези две research, после economic improvements и когато имам повече research power, тогава ще взема и tax collection-ите 1 и 2. Но за сега сте много добре. За сега ще е страхотно, ако сте стигнали като мен в момента. Гледайте всичко, икономиката ви да бъде добре, страхотно да бъде. Цъкате винаги Develop City, това ще взима много пари, но повярвайте ми, накрая ще получите много повече от това, което сте имали преди. Току-що си махнаха Alliance с мен и сега сме в Action, ето защо. Това има смисъл. Подготвяме си в момента армията, за да превземем Русия. Ние бихме искали ето тази част, тук, да вземем, не взимаме друга. Сега Пакистан, както може да видите, Пакистан пише Adios India, т.е. пише като Чао Индия, защото вече не са приятели, т.е. не са в Алианс, както те са с мене. И така нататък. Ако искате да виждате повече клипчета,
с мен и как игра Rise of Nations. Напишете в коментарите. Нека да стигнем 5 коментара и 3 и да кажем 15 лайк. 15 лайк. Както може да видите, сега сме станали много големи. Много големи. Това, както може да видите, ето градовете ни. Тук може да се видите популацията, колко получавате през последните 5 дена и колко войници получавате, да кажем, на всеки 5 дена. Може да гледате тук колко пари правите от тези 36 милиона и колко трябва да изхарчите от тях. Тук получавате останалото за вас. Както виждате, сега може да обявим война на Русия. Според мен още малко да направим. Още малко танкове. Но имаме армии готови. Винаги гледайте да имате някакъв милитари лидер. Стига да имате. Стига да имате Military Power. Какво беше? Да, Military Power. Стига да имате Military Power. Може да направите поне един Military Leader. Тук ви показват, че сте в лоу дефицит. Ако не го гледате това, скоро там и както може да видите, имам поне 3266,97 юнита от гориво. Но ако не гледате това, скоро горивото ще ви свърши. И после танковете ще ви почнат да умират. И няма да имате повече танков. Понеже като сте в чайна, вие почвате с социализъм. Първото нещо, което... О, той се подготвя бордъра. Подготвя се. Ще защитим Казахстан. Дай да му обявим, за да изпратим тази армия. Ето тази. Капчер. Не, не Киев на Рус. Холд, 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 холд. Аутокапчер. Ръша. Имаме 2 милиона войника. Видим. Ето тук ще си защитаваме бордъра. Този ще го сложим да отива да превзима. И този ще го сложим. Ето така. Киеве на Рус, разбира се. Както може да видите, някои от държавите съвсем ще се плашат от вас. Така че много не се притеснявайте. Даже някои от вас ще искат да бъдат алианси с вас. Никога не правете факшън, защото никой няма да влезе. Повечето хора в Rise of Nations много не искат факшъни, по-скоро алианси, защото са, някои са, веднъж бях принуден да вляза в един факшън. Бях принуден. И в момента факшъните много не са забавни за някои хора, но други виждат във факшъни, защото са направени от едни от най-силните държави, както може да видите. Това е United States of America, това е техния лидер, който е взел United States of America, който ще направи... Ще направи един формабол за неговата държава. Превзимането на Русия не е много лесно, ако имате умен играч. Лидер промоушен, окей. North American Union has been formed, окей. Понякога ще ви изписват отгоре и на екрана ви, че някой е създал, да кажем, държава или империя, защото е имало и държави, които са били направени от други държави, по-скоро.
Assign group. Забравял съм да ги сплитна. Ай, винаги гледайте да формате лайнове. Цъкате Shift и после ляв бутон и цъкате където искате. После цъкате Form Line и Auto Capture Brush. Ако искате войната бързо да приключи, направете. Не, направете, чакай малко. Изчакайте малко, може ли? Така. Select this. И направете и така. На това, което искате да вземете. Да кажем и това. Им го изпретете. Ако го приемат, ще го приемат и ще получите териториите, които сте искали. О, нямам толкова пари. И те го приеха, защото не искат да умрат. Сега им взехме голяма част от земята и може да направим нашата династия. Сега може да направим, може да станем комунизъм. Аз бих ви казал, ако Индия при вас не е играч, бих ви казал да я превземете, защото ще имате много повече популация от в момента, колкото имате. Но аз първо бих казал да вземете Русия, да вземете голяма част от техните ресурси и така нататък. Направете алианс с държави в Европа, които могат да ви помогнат в войните с Русия или с други държави, ако ви интерес, ако искате да вземете и техните земи и ресурси. Но в момента това според мен е много достатъчно, повече от достатъчно. Имаме голяма част от земите. Казахстан е една от държавите с най-много ресурси. И Русия е също една от държавите с най-много ресурси на Земята. Но когато, да кажем, вече имате собствен Тайтениум, гледайте да е поне над две. Гледайте поне да е над едно. Не две, а едно. Защото Тайтениум много ще ви трябва за танкове и за други неща също ще ви трябват. И ако имате трейд с някой с Тайтениум, махнете го, не ви е нужен. Ако имате consumer goods, бих ви казал да ги продавате на AI държави, като да кажем, коя държава да кажем, Джапан, Япония, например, те губят 90%.